От тук се определя скоростта. Увеличава се, намаля се. Да, точно. Слага се някаква определена скорост. А от тази ръчка, вече тук самия дистроник е тази. Автоматични фарове. Абсолютно всичко. И тук на тази кола специално, това е първият модел на Audi, в който вкарват матричните фарове. Матричният фар е, играйки човека е така. При ляв завой, при десен завой се задвижва. Пуска си сама дълги, спира ги. Има вариант, в който примерно да има кола пред теб, от нея да не я заслепява, нали, си я накъси, отстрани ти пуска дългите, така че нея да не я заслепява. Нали, и пак имаш много видимост върху пътя. Камери най-вероятно. Сега примерно тук, ако цъкнем сетингса. Опа, ето гледай сега. Тук имаш за парктроници колко силно да пищат. Имаш всякакви работи, трябва просто да се разгледат. Не са малко. За всяко едно нещо имаш още повече настройки от това, което гледахме. Въпросът е, че трябва да се влезе едно по едно, нали, да се прочитат, да се видят. Това е просто умна кола. Чакай. Топ Хаус и Мистер Карс БГ. От Мазерати до Hyundai. Човека фаровете нощно време не знае. Беше вчера. За дългите го чукаш напред, минава на автоматичен режим и оттам нататък не се занимаваш нищо. Поне още не се обадим. Следи знаците, следи табелите на мостове.